Здравейте, приятели, аз съм Гошо от BG PS Vita и днес ще ви представя Mortal Kombat за PS Vita. Играта излезе доста отдавна, общо взето горе-долу, когато излезе и конзолата. Няколко месеца може би беше след това. Април, мисля, че. За мен тя е много добра, много добър порт. Все пак е една от първите игри. Графиките... Те са добри, но когато дадат в близък кадър играчите, не са чак толкова. Виждат се малко размазани, малко странно, но когато го гледате отдалече, почти идентично с голямата конзола. Геймплея е с 60 фотограми в секунда, така че няма забавения. Върви доста добре. Има, освен всичко, което има в голямата конзола, има и още една кула на предизвикателствата, която е със специфични за PS Vita характеристики, с тъч контрола, с хироскопа. Ще видите, различни са. Така, нека да започнем с една битка. Ще направя всъщност един так лидер. Ще направя една или две битки, може би. На експерт. За да видите как върви всъщност. Ще използвам Джакс и Скорпион като начало. Ще играя на експерт. Не съм много добър, затова не искам да има в коментарите това направи, онова не направи. И плюс това, между другото, е доста трудно, когато записваш, да гледаш едновременно как върви записа и какво правиш. Така. Всъщност, играта върви дори с всички DLC абсолютно безплатно, които в последствие бяха излезли за конзолата. Така че, доста неща има вътре. Има какво да се прави. Аз лично предпочитам Story мода. И така, всъщност, което трудно да казвам, може би графиките най-много се усещат, когато играете в Story Mode, защото там виждате, нали, графиките от PS3 и може да направите директна разлика, защото както вървят cutscenes, и изведнъж вече виждате какви са графиките в PS Vita. Но това не е голям проблем, повярвайте ми. Когато играете, ще забравите за графиките. Между другото, също така, играта има и доста костюми, които са ексклюзивни за конзолата. За PS Vita. За никой друга не бяха изкарвани. Които след малко ще ви покажа всъщност в следващата битка. Някои от тях.
Мисля, че всеки от играчите, които са били в Mortal Kombat 1, 2 и 3, имат своите собствени 1, 2 и 3 плюс костюми, които в голямата конзола ги няма, за 3 ги няма. И отделно имат DLC играчите, всъщност имат допълнителни костюми, които за PlayStation 3 и Xbox 360 никога, така и никога не ги издадоха. Така че са ексклюзивни за тук. Сега ще ви покажа всъщност на Mortal Kombat 3. Не. Ще използвам... между другото, за Mortal Kombat 3 изглеждат невероятно костюмите за мен. Ще използвам, може би, Smoke, Mortal Kombat 3 и Sub-Zero. Защото на него най-много се личи. Понеже има дори Sub-Zero без маска. Костюм. От Mortal Kombat 3. Също така Кратос, естествено, понеже е PlayStation консола, Кратос участва. От God of War. Бога на войната. Както сами забелязвате, всичко върви с 60 фотограми в секунда и няма никакви забавяния. Ето го костюма, за което ви говорех. И всъщност сега ще го видите от по-близо, защото смятам да направя X-Ray. Не точно сега. Когато ми се отдаде възможност, ще направя X-Ray с Sub-Zero, за да може да го видите отблизо. Ето. Дори го има и белега, само че от другата страна. Дори го има и белега му на окото, който беше в Mortal Kombat 3. Да ви кажа честно, на мен тази игра повече ми харесва, отколкото десятката, Mortal Kombat 10. За мен тази игра има само един недостатък и това е, че онлайн мултиплеера беше прекъснат миналата година през лятото. Поради за мен необясними причини, понеже винаги имаше хора. И аз така и не успях всъщност някой от трофеите да си ги взема, което е доста дразнещо. Защото по никакъв начин не може да ги вземеш. За феновете на Platinum трофея ще бъде доста разочарование. Ще бъде едно голямо разочарование. Много ме кефят екстреловете. Всъщност, фаталите могат да се правят само с пръст, не е задължително да правите движенията с копчетата и джойстика. Sub-Zero wins. Fatality.
Така, сега ще смятам да ви покажа всъщност едно от новите предизвикателства в новата кола на предизвикателствата, която има около 150, мисля, че бяха, да. И всъщност, когато ги направите, тогава разблокирате трите костюма за DLC-тата. Защото Фреди Крюгер няма. Само Скарлет, Кенши и Рейн. Така, бонус чалендж това. Ще направя, ако сте играли, има една игра. Slice Ninja, мисля, че беше. Или Fruit Ninja, нещо такова беше. Това е нещо подобно, само че с крайници на хора. Глави, крака, ръце и т.н. Доста е забавна, според мен. Ще ви направя една кратка демонстрация. Значи, общо взето трябва да режете всичко по екрана, без бомби, червени часовници и не помня още какво беше, но сега ще го видим в играта. Бомбите се унищожават като тръснете самата песелица. Ето така. Имаш право на 3 грешки. Зелените часовници ви дават време, понеже времето изтича. Ако драснете по червен часовник, ви намалява времето. Така. Много е важно да имате достатъчно време. Може и да не мога да направя това. Не успях, съжалявам. Много е трудно да го направя докато записвам. Може би нещо друго, да видим момент. Някои от другите предизвикателства, които са типични за PC-та. Може би ще направя едно с хироскопията. Но някои от по-лесните, понеже колкото по-нагоре, толкова по-трудно ще отнеме много време, а искам да вляза в 15 минути. Така, тук трябва да има някъде. Ето, примерно това. Test your balance. И така. Трябва 15 секунди да издържа. Докато ме целят с разни работи. И всъщност няма да издържа, защото искам да видите, има като малки фатали. И всъщност много хора общо взето гледат да умрат, за да видят какви нови неща има. Защото са доста. Ще направя още едно и тогава ще спра клипа. И така, приятели, това е общо взето Mortal Kombat за PlayStation Vita. Надявам се видеото да ви е харесало. Дайте харесай, запишете се за канала, коментирайте отдолу. Ако искате да видите повече видеота на разни други игри за PlayStation Vita, препоръчайте канала на ваши приятели, ако ви е харесало. И до другия път. Чао!